Колко пъти си се чудил какво си свършил днес? Колко пъти си се събуждал и си казвал, че ще бъдеш продуктивен и накрая, въпреки че си бил зает цял ден, изгледа, че не си свършил нищо. В днешното видео ще говорим за някои неща, които буквално ти изяждат времето. Такива неща, с които всички ние се борим ежедневно. Като един човек, който иска да постигне целите си и да бъде успешен в живота, ти трябва да си съсредоточен и фокусиран. За да можеш да използваш това ограничено време, което имаш, да живееш живота си както искаш и по начина, по който искаш, а не да бъдеш просто страничен наблюдател. Истината е, че винаги можеш да изкараш повече пари, но никога не можеш да получиш повече време. Живеем в една ера, в която сме бомбардирани буквално от всякакъв вид неща, които ни разсейват от нашите цели. Колкото и да са важни за теб твоите цели, в днешно време е изключително трудно да останеш фокусиран върху нещата, които искаш. Ако се върнем назад във времето, още преди да има интернет или компютри, и се замислим какво всъщност са правили хората за развлечение в тези години преди социалните мрежи. Всъщност тогава хората са слушали музика, тогава са пеели песни, чели са книги, а пък ако се върнем още по-назад, повечето хора тогава дори не са имали касетофони и технологии. И най-интересните неща, които са можели да правят, е след тежък работен ден на полето да пеят песни, да си разказват истории край огъня. Общо взето това е. Този тип разсейвания или развлечения всъщност са доста полезни, особено когато е след работа. Те по никакъв начин не ти изпържват мозъка, като социалните мрежи, например. Опасно е, когато се пуснеш по заешката дупка на скролването, на безкрайното скролване в социалните мрежи и гледане на порно. И въпреки, че в днешно време е много по-лесно да си скарваш прехраната и още по-хубаво да имаш много голям и стабилен доход, е много трудно да се фокусираш върху нещата, които трябва да свършиш и работата, която избягваш, за да постигнеш целите си. И това, че е трудно, по никакъв начин не трябва да ти е твоята причина ти да се откажеш и да не го направиш това нещо. Колкото и да е лесно всъщност в днешно време да постигнеш добър доход, той никога няма да дойде без работа и да очакваш да стоиш на стола и да ти дойдат пари. Това между другото е нещо, което виждам в социалните мрежи в момента, че много от възрастните хора се оплакват от младите, че не искали да работят и искат да почват на стартова заплата 4-5 хиляди лева. Обаче това е нещо, което всъщност ни различава от поколението на по-възрастните хора. Поне това, което аз виждам, е, че сме изключително нетърпеливи да постигнем тези неща, които искаме. Очакваме, че нещата ще станат от днес за утре. И това смятам, че до някъде се дължи на този натиск, който имаме от социалните мрежи. И това, че всички хора, нали, в социалните мрежи са адски успешни, гледаш някакви хора на по 20 години, които са милионери. И това, по този начин ти започваш да се сравняваш с тия хора и искаш да си като тях. И си казваш, аз съм на 25 години, още не съм милионер, нали? И си казваш, нищо не става от мен. Обаче истината е, че много малко от тия хора всъщност живота им изглежда по начина, по който го виждаш в социалните мрежи. Смятам, че това да се въоръжиш с търпение и да не очакваш нещата да се случат от днеска за утре, може да ти е изключително голям плюс в постигането на твоите цели. Защото това, че нещо е трудно, особено пък ако го сравниш с преди 20-30 години какъв е бил света, всъщност днес е много по-лесно. Да, трудно е, никога няма да бъде лесно, защото ако беше лесно, всеки ще да го постигне, но определено това не трябва да е твоята причина ти да се откажеш и да не го направиш. И както споменах преди малко, за да постигнеш твоите цели, трябва да се съсредоточиш върху нещата, които трябва да направиш. Трябва да намериш своето защо и да помислиш защо трябва да направиш това, което трябва да направиш. И не, това не е цитат от Божинката. За да постигнеш това нещо, трябва да се отървеш от нещата, които споменах по-рано, че ти изяждат времето. Първото нещо е нещо, което всички сме правили или правим. Това е скролването в социалните мрежи. Скролването е окей, ако го правиш с някаква цел да научиш информация или някакъв ресърч. Ако примерно търсиш съдържание за следващото си видео, което искаш да направиш. Това е окей. Но границата е толкова тънка, че е много лесно да се изгубиш в социалните мрежи. Това е нещо, което аз също съм правил преди. Тръгвам да правя някакъв ресърч за видео, нещо, което буквално ще ми отнеме 20 минути. Почвам да търся нещо и се отплесвам в някакъв скрол и нещо, което ще ми отнеме 20 минути, аз го правя примерно за 1 час. Въпреки това, дори да успееш да си свършиш работата, ще ти отнеме много повече време, отколкото би ти отнело, ако седнеш и съсредоточено и фокусирано
си свършиш това, което трябва да свършиш. Затова тези компании плащат изключително високи заплати на инженерите си, за да могат да създават тези алгоритми, които постоянно имат да ти покажат нещо, което е интересно, скроваш следващото е още по-интересно и по този начин винаги ти държат хукнат за това, което ти показват в социалните мрежи. И така в един момент се озоваваме в едно положение, в което си между двете неща. Тръгваш да работиш нещо и през 2 минути си проверяваш известията в социалните мрежи. Чакай да видя тук какво е написал в Instagram и в същото време в момента, в който ти си хванеш телефона и погледнеш това известие, дори да го игнорираш, това, което си мислил да направиш, вече всичко е избягало от главата ти и отново влизаш в този процес на едни 5-10 минути да се рефокусираш на това, което си правил и по този начин губиш изключително много време. Лично на мен това, което ми е помогнало да се справя с този навик, е това да се държа по-отговорен. Това, което правя е във всеки един момент, в който аз получа някакво известие, първото нещо, което си казвам в главата си е: наистина ли искаш това? Знаем как ще свърши това нещо. Наистина ли искаш в края на деня ти да си разочарован от това, че не си свършил това, което трябва да направиш? Наистина ли това нещо, тези известия във Facebook, примерно, или този човек, който сега ти е писал за нещо незначително, е по-важно от твоите цели и мечти? Колкото и грубо да звучи, това е нещо, което ми е помогнало да се справя с този проблем. Чувал съм, че други хора използват разни приложения, които ти правят телефона, примерно да стане черно-бял, сив, по този начин няма да ти е интересно това, което всъщност виждаш на телефона. Аз съм пробвал всякакъв тип такива приложения, лично на мен това не ми е помогнало, но съм чувал, че на много други хора им помага това нещо. Идеята за това нещо, телефонът си да стане черно-бял, е, че по този начин това, което правиш на него, ще ти дава по-малко допамин. Ще изглежда по-малко привлекателно това, което виждаш и така по-малко ще искаш да правиш това нещо на телефона и ще се фокусираш върху това, което всъщност трябва да направиш. Другият тип приложения, които има за телефон, които няма да споменавам, понеже има адски много, са приложения, които всъщност спират достъпът до голяма част от приложенията ти. Всъщност, това е като самолетния режим на телефона. Общо взето можеш само да се обаждаш по него и нищо друго. Това съм по-склонен да повярвам, че би сработило с някои хора. При мен не е сработило, тъй като винаги имаш възможността да изключиш това приложение, да го спреш и да си скролнеш това, което трябва да си скролнеш. И затова при мен това, което работи, всъщност е inner work, нали, нещо, което всъщност е в ума ми и да работя върху начина, по който аз виждам на нещата, а не толкова да разчитам на физически на това телефона ми по някакъв начин да ме ограничи, а по-скоро да работя на това аз сам да огранича себе си. Тъй като смятам, че това е нещо, което може да ти помогне по-дългосрочно и трайно да се справиш с този проблем. В зависимост от твоята възраст, новините и телевизията могат да ти изяжат голяма част от времето. Всъщност новините не са проектирани толкова да ни информират, колкото да ни забавляват и да привличат гледания към тях и кликвания. Отделно от целта им да контролират хората и да всяват страх. Спомням си, когато живеех с моите родители, още като бях в училище, че тогава имах телевизор в стаята и постоянно го пусках така за фон, за бекграунд, да говори там нещо, да ми шуми, докато примерно уча. И сега всъщност разбирам защо не съм бил толкова добър ученик. Откакто станах на 18 и се изнесох да живея сам, все още имам телевизор, но вече не плащам за телевизия, Netflix и всякакъв друг тип сабскрипшени, като HBO, които съществуват. По-скоро телевизора в момента е за декорация в стаята, отколкото да бъде полезен за нещо. И съм много щастлив, че не гледам телевизия, защото в случаите, в които се налага да гледам телевизия, когато пътуваме до моите родители или до родителите на жена ми, като ходим на гости, тогава всъщност аз се информирам по някакъв начин на всеки няколко месеца да разбера какво става със света. И това, което виждаме всеки път по новите, казват някакви супер негативни неща. До сега не съм чул нито един път да кажат нещо интересно, нещо, което да по някакъв начин да ти добави стойност към живота. И ето нещо супер противоречиво, което виждам изключително много хора в социалните мрежи да стоят зад него, е това, че ако работиш повече, ще постигнеш повече. Това е нещо, което аз съм пробвал, повярвайте ми, много пъти. Имало е случаи, в периоди, в които аз работя откакто се събудя сутринта до полунощ вечерта без никаква почивка. Дори в повечето случаи аз съм пропускал и фитнеса, за да мога да си свърша повече работа.
И в един момент това, което се случва, като минат няколко месеца, почваш да бърнаутваш. И когато почнеш да бърнаутваш, идва един момент, в който за 4 часа работа преди си свършваш стабилно количество работа. И в един момент почваш да работиш 12 часа и вършиш количеството работа, което си можел да свършиш преди 3 месеца за 4 часа. И в един момент ти работиш 12 часа, вършиш работа за 4 часа. По-добре да работиш 4 часа и да си починеш другите часове, отколкото да си полупродуктивен. Най-големият минус, освен тия неща, според мен е това, че започваш да губиш, да жертваш разни неща. И в случая това ще е социалният ти живот. А оттам, като почнеш да губиш социалния си живот, почваш да си губиш и примерно такива soft skills. Това как да общуваш с хората, как да комуникираш с тях. Това са много важни умения. Общо дето какъвто и бизнес да имаш, каквото и да правиш, винаги ще се налага да общуваш с хората. Няма как да изкарваш пари без да общуваш с хората. Дори по имейл да е, пак все някога ще се наложи да говориш с хората на живо. В един момент трябва да помислиш за жертвите, които правиш в замяна на това нещо, да работиш тия 12 часа примерно и да работиш от понеделник до неделя без да си почиваш. И това, което аз съм забелязал лично, от моя личен опит, е, че в един момент, първи 1-2 месеца имаш много позитиви от това нещо, да работиш примерно 12 часа. Успяваш да свършиш много работа. Обаче в дългосрочен план, като погледнеш примерно цялата година, след втория месец като бърнаутнеш и започнеш да работиш на половина продуктивност, в един момент дори на 1/3 продуктивност от това, което си бил в началото, почваш да свършваш дори по-малко работа, отколкото примерно си свършвал преди за 4 часа. И в никакъв случай не казвам, че не трябва да се трудиш. Напротив, трябва да се трудиш, но трябва да работиш усърдно, но в същото време да работиш и умно. Да знаеш кога какво трябва да направиш и да можеш да преценяваш ситуациите. Това, което работи за мен да бъда по-продуктивен и да мога да свърша повече от задачите си за деня, е това да си планирам деня от деня преди това. Когато си планирам деня от предната вечер, аз знам всяка сутрин, когато стана, какво имам да свърша днес. Не губя никакво време в това да стана, да закуся и сега се чудя, какво да свърша днес, откъде да захвана. И в един момент, като почнеш да се чудиш, половината неща първо ги забравяш, защото рано сутрин ти се спи. И другото, което е, че в един момент почваш да си супер разпилян, защото ти не знаеш колко време ще трябва да ги свършиш тия неща. Като не знаеш какво трябва да свършиш, няма как да знаеш и колко време ще трябва да ги свършиш тия работи. И затова това, което трябва да направиш, е да си планираш деня от предходната вечер. По този начин дори можеш да си планираш деня на таймблокове, да знаеш в какви часове, каква работа имаш да свършиш. Повярвай ми, ще свършиш много по-голямо количество работа по този начин. Това са нещата, които работят за мен и как аз се справям с тези проблеми. Надявам се, че видеото ти е било полезно и ти е помогнало и ми е интересно да чуя как ти се справяш с тези проблеми. Може да ми оставиш коментар долу.